Издравейте, българи, аз съм Бегето Беге и днес играем Тайплмен. И след като никой не ми написа в коментарите, аз реших да проверя как да мина това ниво. Така. И ето какво спрах. Ай, това тук. Май нещо друго не го правих правилно. Тогава е това тук. Е това тук. Как се очаква да го мина, бе? Така. Не, така. Бе. Тогава е. Да бе. Да бе, къв съм, само и аз. Не забравих да натисна, че съм го направил, че съм. Добре, айде. Да продължим сега. Още една буква. Хайде! Супер. Просто супер. Чакай! Оп! Тайплмен, спри се малко. А така. Хоп! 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 И ай сега вскачам. Оу, Тарзан! Ей, това съм аз. Бегето е Тарзан. Беге Тарзан. Тук някакви заводи. Аз се оля върху букви. Нищо необичайно. Оп. О, не, не. Not again. Перфектно. И сега трябва да посигурно пак да подредя тая дума. Чакай. Ела тук. Не, така. Не, така. Не и така. Това ще отнеме време. Затова ще го скипна. Май го разбрах. Така ли? И рън ли не? Не знам. Търна е думата, окей. Хайде, успях. Да, записвам ли? Записвам, окей. Че не се окаже, че да не записвам и това цялата се изгуби. Колко ме записвам? Ей, тук ще го оставя. Така много ясно мога да виждам. Да. Хайде, скачай малко, човече. Ай! Много високо. Атата ме убиха. Дай пак. Това се беше за малко. Не! Що се пускаш, бе? Глупаво човече! Фу! Пусна се някаква реклама гадна. Полека! Атата отново ме убиха. Гадни ята, не ме убивайте, бе. Аз съм ваш приятел. Аз съм... глупави ята. Вие сте много глупави ята. Вие сте най-глупавите ята, които съм виждал. Оп, не! Дамо се не види!
Типово скрила, която пада. Какви ти видеа, дъмо ти се не види и купава игра, която сами... Давай, малко купав човече. Човече, защо така правиш, ле ти? Тая игра е новия Pixel Gun 3D. Защо на последното? Защо си толкова тъпо? Защо не се хващаш, бе, идиот такъв? А моля те, хва... Защо трябва толкова тъпо, бе? Не те развивам, защо толкова тъпо, бе? Най-после... Басия... А така, научи се да се хващаш. Айде. Е, това що не мога да го активирам, да активирам тази ръчка. Ever. А! И сега може би мога да изслъжа. Yes! Хе-хе! Късме другия път. Уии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 ii Run away! Изяде ми главата! Извънземно! Run away! Дай по мен! Run away! Съм готов. Второ. Повече рън. Го. Тайпан. Го. Тайпан мен. Го. Го. О, не. Кво е това? Някаква фея. Там ангел. Ангелче, спаси ме от чудовищата. А така, използвай там някакви заклинания. Маги. Окей, умрай сме. Добре. Тя е гърта за счаптър или е? Защото пише чаптър комплит. Сега сме начин на втория чаптър. Я? Май гърта с чаптъри. Чей? Да. Чаптъри сме. Сама сме на втория чаптър. Едно. Петър? Кво? Кво написа? Кво се пише там? О, не. Тук кво има нищо? Не мога проява. А! Тие не мога да ги взема. Найди. Уан. Не, ей! Ой, стигате, seriously? Ще стоите така. Пон. Так.
Ка. Пен. Есть мы! Сана! Сана! На ручках. И как? Какой на ней написал пен? Фу! Видях ты как светно. Мисля, че глаз бах потапа. И така. Yes! Open! А, open е била думата. Е, какъв съм тъп. Така, още малко мислям да погледам. Какво е това? Пак някакви чудовища. То явно всъщност и ние сме чудовище. Защото сме направени от букви. Както всичко в този свят. А! Защо ме мрази всичко? Бегай! Дай по мен, бе! Що не бягаш? Изкачи се! Не! Бягай! Това сигурно ще ни изяде или нещо от сорта. У, запитайки, какво е това чудо? Аутат. Ами, не разбрах много какво, обаче това е нещо като ами добро. Защо не мога? Какво трябва да се прави? О, не. Не мисля. Не вярвам, че ще го направя, обаче май трябва да се върна. Нещо тук и трябва да има, там няма нищо такова. Мога ви, кажи ми, че не бива да си цели. А, не, тук има път такива. То не го видях. За ми кажа, че трябва да се връщам при чудовището. 20 минутки, още маличко. Ще да стана 13 минутки и тогава ще спрям крипа. А! Ти! Какво си ти, бе? Тарзана идва! Мисля, спрям крипа до тук. Благодаря, че гледахте и чао!